Научих, че съм осиновена от съседи, не от мама и татко. Научих на 13, голям шок. Дори не ми е минавало и през ума. И бях решила, че искам да намеря тази, която всъщност ме е родила. Не за нещо друго. Идеята дойде в главата ми вече, когато аз станах майка, защото исках да знам какво оставям на децата си. Това, което ние осиновените нямаме право да знаем, са история на заболяванията в рода. Тогава, когато станах майка, така по-ми се избистри идеята, че трябва да я намеря тази жена. Искам да си задам въпросите, от нея нямам какво да търся. Аз достатъчно съм получила от моите родители. И 2014-та успях. Успях, намерих я, успях да се свържа с нея. Шока ми беше още по-голям, защото при първия ми разговор с нея, тя нямаше никаква емоция. Чух така доста сълзлива от нея история, която аз мога да кажа, че истина само когато чуя и другата част. Категорично отказва да ми каже кой е биологичният ми баща. До към първите една година, две може би, докато не живеех в България, с нея се чувах по-често. Откакто живея в България постоянно, почти нямам контакт с нея. Общо съм имала 3 или 4 срещи, не повече, като първата беше изключително обрана. Аз не съм очаквала да намеря втора майка или нещо от този род. Не съм и го искала, защото аз имам една. И я загубих, когато бях на 24. Както и баща, който също замел, когато бях на 20. Никога не съм мислила, че някой друг ще заеме тяхното място или ще замести тези хора. Но за мен и може би за всички търсещи е много важно да има някакъв вариант за разкриване поне на важните неща от здравословна гледна точка. Може би такъв вариант, ако някога, аз съм чувала за другите държави, че има някакъв регистър, в който биологичните майки могат да оставят въпросник, в който да попълнят всички заболявания, установени до момента, и един ден, когато осиновеното дете тръгне да търси, да има възможност и достъп до този регистър и да знае какво носи като гени. Както и в този регистър, доколкото знам, визирам конкретна държава, в която съм питала, в този регистър има, освен декларацията за отказ, има и една графа, в която биологичният родител дава съгласие в случай, че в годините детето го потърси, дали иска или не иска да бъде разкрита тайната и да се каже всъщност кой е, имена и съответно адрес. Аз продължавам да дерзая. Не съм стигнала до момента, в който казвам край, точка. Надявам се един ден да се видя и с сестрите ми, които те са наполовина мои сестри, но все пак са ми сестри. Далеч съм от мисълта, че ще бъда приета, но пък човек трябва да опита. И даже мисля, че вече ми е озрял момента да направя някаква среща с сестрите ми, дори да е последната такава, защото не изключвам този вариант и може би ми е на 90%
това ми е усещането, че ще е изхода от историята, че повече няма да има последваща среща, няма да бъда приета така или иначе. Когато тръгнах за Бургас за първи път, ми бяха нужни няколко минути да напълня резервуара на колата, една опаковка валидол и вече пътувах. Сега съм почти на момента, в който да взема пак валидола, да напълня колата и да тръгна, само че за среща с сестра ми, която е в Бургас. Другата не живее в България. Какво ще постигна? Значи, в моя живот, аз си често го коментирам с близките си, в моя живот тази история и този разказ ми е на последната страница от както бях на 13. Тоест вече 27 години стоя на последния ред на този разказ. И мисля, че сега на 40 и към днешна дата е време вече да отгърна следващата страница и да приключа с тази. Дали края ще ми хареса или не съм много сигурна, но по-добре е да приключи. Защото чакайки, не знам дали нещо бих постигнала, просто да чакам. А така, дори и с убеждението, че няма да бъда приета от сестрите си, което всъщност ми е важно на мен, предпочитам да приключа историята. И може би скоро ще го направя. Тази жена ми разказа, че когато е била в очакване на моето раждане, е била в една стая с един много малък прозорец и една рисунка на море и кораб. И е лежала в леглото и очаквала всеки момент до термин, след като роди да ме остави за осиновяване. И всяка сутрин, когато е изгрявал слънцето, защото прозорецът е бил изключително малък, е светило на тази лодка и е давало някакви отражения в самата стена. И когато е дошъл момента и ме е родила, са питали как ще я кръстиш и тя тогава е казала Светломира. Като това е с този лъч светлина, който оттам е дошло всъщност името, с този лъч светлина, който е огрявал пейзажа морския с лодката. Всъщност Светломира и Пепи си вървят заедно, може би, цял живот. Светломира фактически се срещна с Пепи, когато Пепи беше на 34 години. Но никога няма да се тръгне. Дори приключвайки историята, защото подробно я разказах в нашата страница, в която която пишат осиновените и биологичните родители. Разказвайки подробно историята, последния ми ред беше следния. Няма да напусна страницата, независимо, че вече съм намерила себе си. И отдолу писах Пепи, някогашната Светломира. А всъщност те си вървят заедно. Те си вървят заедно. Друг е въпросът, че може би някой ден Светломира ще се замени. И за мен този ден може би ще... Дали ще остане или ще замени, ще покаже последния ред на историята, като затворя страницата. И ако остане, ще е добре. А ако замине, така е трябвало да стане. Поне аз самата за себе си ще получа някакъв душевен мир, ще знам, че съм приключила с тази история. Дали ми харесва или не, приключва се.